Здравейте, скъпи хора! Аз съм Елиза Азизян, кариерен ментор, имам над 5 години опит в подбора на персонал. Една от темите, която горещо вълнуват моите клиенти и масово кандидатите и хората на пазара на труда, това е темата за водене на преговори. Именно за това днес искам да си поговорим и да обсъдим коя е според мен най-често срещаната нагласа, която ни спира да бъдем спокойни по време на воденето на преговори за заплата, за повишение и така нататък. Преди това не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да не изпускате всички нови ценни видеа, които съм планирала. И връщаме се на темата за воденето на преговори. Така, искам да ви разкажа нещо, което горе-долу миналата година по това време може би се случи. Бях на едно обучение, в което имахме една задача и тя беше свързана с това да имахме сценарий и всяка една от страните имаше роля. В тази роля имаше различни описания, които ние като хора трябваше да спазим. И всъщност беше свързано с това някакъв вид преговори, които трябваше да проведем. Това, което на мен ми направи впечатление, е, че всяка една от двойките имаше различен начин, по който реши проблема. Но едно нещо, което именно днес искам да обсъдим, това беше как много хора всъщност бяха пропуснали толкова много детайли, защото се бяха вкопчили само и единствено в идеята, че те трябва да спечелят преговорите. И именно тази нагласа е нагласата, която масово спира и блокира хората да бъдат успешни и наистина да постигнат целта си. Защото когато се фокусираме в това ние да сме победителите, изпускаме и забравяме нещо ценно. И знаете ли кое е то? Че много често в преговорите няма победител и загубил, а най-важното е и двете страни да постигнат целта си. А най-често целта е една и съща. И какво значи всичко това? Казано обяснено на лесен език и на езика на пазара на труда. Много често, когато отивате вие на интервю за работа, съм забелязала, че кандидатите буквално са готови да смажат рекрутера и още от чата, ако може, ако и преди това, на първата дума на интервюто, трябва да се говори за заплатата. Защо го правят това? Защото са неспокойни, защото са несигурни, защото се мислят, че някой иска да ги прецака, защото се опасяват, че едва ли не ще си изгубят времето. И всъщност, откъде тръгва цялото това неспокойствие? Ами то тръгва от идеята, че те си мислят, че някой иска да ги прецака, че някой иска да ги ощети, че някой иска да им изгуби времето. Но всъщност не се замислят и пропускат най-ценния детайл, който е следния. Кандидатите и HR-ите имат една висша цел и тя е обща. HR-а иска да се затвори позицията, иска да намери подходящия кандидат, да спре да търси и да си постигне целта. Кандидата от своя страна иска да се намери работа, иска да се намери компания, която ще му плати парите, които той смята, че заслужава и неговите мъки с търсене на работа да приключат. И мислейки по този начин, вие виждате, че всъщност няма нужда от това огромно напрежение, защото HR-ите и кандидатите имат една и съща цел. На HR-а изобщо не му пука дали ще вземеш 5000 лева заплата, 7000 лева заплата или 20. Ако това отговаря на бюджета на компанията, за HR-а няма никакво значение какви пари ще ти предложи. Тоест няма никаква полза за HR-ите вие да взимате по-малко пари, защото в крайна сметка, ако компанията ги дава, защо да не ги вземете? По никакъв начин това не е свързано с заплащането на HR-ите, с тяхното съществуване и какво ли още не. Тоест, те нямат въобще никаква нужда, смисъл и няма за какво да искат да ви прецакат. Ако компанията има бюджет, който отговаря на вашето търсене, те ще могат да ви го дадат и да отговорят на вашите очаквания. Ако компанията няма бюджет, евентуално HR-а би могъл да договори нещо с мениджмънта, ако има такава възможност, разбира се,
ако няма, просто ще ви кажат, че няма бюджет, който да отговори на вашите финансови очаквания. И просто следващия път, когато влизате на интервю и когато се вкопчвате в идеята да си гоните собствените цели, не забравяйте, че всъщност вие и HR сте на една страна и няма нужда от това напрежение и от това фокусиране само единствено в това вие да сте добре. Припомнете си, че имате една и съща цел и е хубаво с HR-ите да бъдете в синхрон и ако не ви се губи време, което абсолютно добре го разбирам, може да говорите, разбира се, за пари и е нормално да говорите за пари, но преди да го направите, може да видите също и предходното видео, което съм снимала по темата за водене на преговори, как да се подготвите, какво да кажете. Но всъщност, за да имате спокойствие и увереност, единственото нещо, което трябва и е важно по време на преговорите, това е идеята, че никой няма да се опита нарочно да ви ощети, защото не е в полза на никого. Така че, ако искате спокойни преговори, просто се фокусирайте върху общата цел и по този начин и вие, и HR ще бъдете удовлетворени в края на интервюто. Това е от мен. Чао!